Хора, днес ще пробваме една голяма традиция в Турция. Днес съм в Истанбул и ще пробваме класическия катмер, когато вижда как изглежда. Сега е време да пробваме. Аз обожавам шам пастък. Много вкусно. Много добра комбинация. Катмер плюс сладолед. Хора, брутално е. Пробвайте. И както виждате, последна хапка, чинията бяха толкова пълна, вече е празна.